посвети ми възвишена слава и вдъхнови ми сърцето за истинна реч справедлива, за да запея за смъртни, живеещи вред по земята, свирещ на звучна пектида, тъй както ми муза нашепва. За първ път името Орфей е споменато през 7 век преди Христа във фрагмент на южноиталийския поет Ибик. Името на Орфей е придружено от определението прочутият, което показва, че така е записана една многовековна устна традиция. Пръв в древността най-изчерпателно за Орфей разказва Диодор. Орфей бил син на Оягър, пород тракиец, и надминавал много по образование, пеене и поезия тези, които се споменуват в историята. До такава слава достигнал, да се смятало, че с пеенето си омайвал зверовете и дърветата. След като се отдал изцяло на наука и усвоил Божиите сказания, заминал за Египет и там, като усвоил още много неща, станал най-великият всред елините в областта на божеските работи, мистериите, поемите и песните. Участвал и в похода на аргонавтите. От любов към жена си се осмелил по един невероятен начин да слезе в царството на сенките. Със сладкото си пеене очаровал Персефона и е склонил да му позволи да изведе от Хадес умрялата си жена. Два века по-късно Павзаний разширява образа на Орфей. Орфей е превъзхождал с композицията на песните си своите предходници и придобил голямо влияние, понеже вярвали, че е открил Божиите мистерии, очищенията от нечестиви дела, лекарствата за болести и умилостивяването на Божия гняв. Разказват, че жените на тракийците решили да го убият, понеже бил придумал мъжете им да го съпровождат в скитанията му. Някои обаче разказват, че Орфей умрял ударен от Божий гръм, заради думите, на които учил в мистериите хората. Те по-рано не знаели тия думи. Вярно ли е всичко това? И кой всъщност е Орфей? Къде е живял и кога? От кого се е учил? И защо е бил убит? Търсенето на Орфей започна сред десетки исторически свидетелства, съвременни теории, музейни експозиции и археологически разкопки. Но за да отговорим на поставените въпроси, началото на нашия филм трябва да е като в приказките. Преди много, много години... През 5-то хилядолетие преди Христа, недалеч от днешна Варна, е съществувало ателие, което по-рано от всички останали в света е започнало художествената обработка на златото. Местните майстори обработвали благородния метал, изпреварвайки с векове Египет, Месопотамия и други древни центрове на културата. Племената живели тук са създали най-големия и богат некропол в Европа. Върху 10 000 квадратни метра археолозите намират 300 гроба, в които е било положено над 6 кг 23 каратово злато. И още една сензация. Находка от 3-то хилядолетие преди Христа. През 1997 година в района на село Дъбенек археологът Мартин Христов открива доказателство за богата култура, която кара учените отново да преосмислят най-ранната история на европейците.
В наши дни археолози и историци доказват, че траките са коренно население на Европа, създало своя цивилизация и живяло в европейския югоизток хилядолетия преди тук да се заселят техните описватели – елини и римляни. Тракийските династии владеели огромни територии. От Атика и Мала Азия на юг до Карпатите на север. От Черноморието и двуречието Днепър-Днестър на изток до перпендикуляр на реките Морава и Вардар на запад. Процесът на зараждане на траките започва в началото на третото хилядолетие преди Христа, т.е. с началото на бронзовата епоха. Едно от доказателствата е приемствеността в изработката и почитането на идоли, изображения на човешки фигури, масово използвани от 5-то до 2-то хилядолетие преди Христа. Друго безспорно доказателство е открития през 1971 година гроб в центъра на град Ловеч. В него е погребан човек, съпроводен от куче. Важен е фактът, че гробът е покрит с пластове от почва и камъни, поставени по начин, който наподобява купол. Не ще е съмнение, че над гроба е насипана могила, което е свидетелство, че през 3-то и 2-то хилядолетие преди Христа е продължило прилагането на обичая да бъдат натрупвани могили. В началото на 2-то хилядолетие преди Христа от север, през Балканите, бавно навлизат племената на ахеите, които чрез мирно съжителство или военни конфликти се смесват с тракийските племена и средиземноморските народи. Ахеите са индоевропейци, дошли в Европа от Централна Азия. Те възприемат много от културата на местните народи, траки и жители на островите от Егейско море. От тази връзка в средата на 2-то хилядолетие преди Христа се ражда така наречената критско-микенско-тракийска култура. Но в края на 2-то хилядолетие преди Христа, през 11 век, на Балканите и в Средиземноморието нахлуват дорийците, индоевропейски племена, говорещи гръцки. Те достигат по море Крит и югозападна Мала Азия, а по суша Пелопонес. Асимилирайки критско-микенско-тракийската култура, векове по-късно те създават елинската култура. За съжаление, коренните жители на европейския югоизток, траките, не са ни оставили никакви писмени сведения за начина си на живот. Не откриваме техни думи за обичаите и вярванията, за предпочитанията и страстите им. Именно липсата на тракийска писмена традиция предоставя на съседите им от по-късни времена, елини и римляни, да информират потомствата за тях. Според настроенията си, политическите си възгледи, ерудицията си, дори според интересите си, античните автори са с положително или отрицателно отношение, понякога благосклонни, друг път враждебни към траките. Но защо говорим за траките и какво общо имат те с Орфей? Започнахме с думите на Диодор за тракийския род на певеца. Великият Есхил нарича Орфей тракиеца Орфей, а Конон и Страбон определят дори племената, влизащи в царството му. Едони, Одриси и живелите непосредствено до източните Родопи Кикони. Обобщени, основните версии локализират владетелската династия, от която Орфей произхожда, на 3 места по Егейското крайбрежие. Източно от устието на река Хеброс, днешната река Марица. Източно от устието на река Нестос, днешната река Места със средище територията на Киконите. И западно от устието на река Стримон, днешната река Струма. Изображения на Орфей се откриват върху римските монети единствено от Тракия и Беломорието. Една такава монета се съхранява в Пловдивския археологически музей. На тези монети Орфей свири на лира и е седнал върху канара, символизираща неговата родина – Родопите. Съществуват десетки изображения в подкрепа на тезата за тракийския произход на Орфей. Днес тези доказателства са пръснати по целия свят, защото образът и идеите на великия посветен певец отдавна са преминали пределите на Тракия и от векове насам на хиляди километри вълнуват хората.
Виченца, Италия. В трезора на местната банка се съхранява голям керамичен съд – кратер, рисуван от художника Ликург през 4 век преди Христа. В центъра на сцената, която включва голям брой фигури, е Орфей с фригийска шапка, а вляво и вдясно от него са се разположили мъже в тракийско облекло. Малко по-на юг, в археологическия музей на град Сиена, е изложен друг подобен съд, създаден през 5 век преди Христа. В центъра е представен Орфей, седнал на скала, свири на лира и пее. От двете му страни ясно се виждат двама мъже в тракийско облекло с по 2 копия. Дори в съседна Гърция намираме още изобразителни доказателства за тракийския произход на Орфей, въпреки резервите на част от гръцките учени относно този факт. Коринт. Върху изрисуван керамичен съд, представен в местния музей, виждаме свирещия на лира Орфей, седнал на скала, заобиколен от двама мъже в тракийско облекло. Създадена през 5 век преди Христа и открита тук, тази керамика е безспорното доказателство, че местните жители още преди хилядолетия са знаели за тракийския произход на Орфей. Археологическият музей на Атина. Тук се съхраняват фрагменти от 2 глинени съда, изобразяващи Орфей, седнал на скала, свирещ на лира пред мъже в тракийско облекло. През 5 век преди Христа всепризнатия гений на древна Елада, Еврипид, възкликва: О, ако имах красноречието на Орфей, да увличам с песен, скалите да ме следват и да омагьосвам със словата си когото искам. Орфей е назоваван от Пиндар, Баща на песните. Симонит описва как Орфей с безбройни птици, летящи около косите му, и от водни бездни риби скачащи, пеят в едно с песента му. А римляни на Помпоний Мела допълва: Дори и дърветата следвали Орфея, когато пеел. Есхил в Агамемнон сочи, че Орфей покорявал всичко живо със сладостта на песните си. За поетичния и музикален талант на Орфей свидетелстват не само думите на древните автори, но и множеството релефи и мозайки, създадени в античността. В търсене на някой от тях, нашият екип се отправи към земите на днешна Турция, част от които преди хилядолетия са били населени от траки, ахеи, а по-късно и от елини. Утрото ни завари край Одрин. В местния археологически музей се пази релефът Орфей, свирещ сред животни, създаден е през 2-3 век след Христа в земите на далечен Иран. На следващия ден пристигнахме в Истанбул. Археологическият музей на Стария град е 5-ти по големина в света и разбира се, няма как в него да липсва образът на прославения тракиец. Тук Орфей е изобразен в единствената по рода си сцена – свирещ сред панове и кентаври.
Мозайката е създадена в Йерусалим през 5 век след Христа. В търсене на още доказателства за магическата музика на Орфей, стигнахме до турско-сирийската граница, където в музея на град Антакия се съхранява уникална мозайка. Тя е създадена през 3 век преди Христа, в родния град на апостол Павел, Тарсус. Мозайката е огромна по размери и впечатлява с това, че като цяло е унищожена, но сякаш по чудо образът на Орфей е непокътнат от времето. Гърция. Солон. Откритият тук саркофаг се датира към 3 век след Христа и изключително рядък с релефните си сцени Орфей, свирещ сред животни. Друг подобен саркофаг се съхранява в Рим. Прекосяваме Средиземноморието, за да достигнем до остров Сицилия. В музея на Палермо е изложена мозайка, намерена тук, на площада, и датирана от 3 век след Христа. Този начин на изобразяване на сюжета Орфей омагьосва животни се разпространява от Северна Африка в Италия и източните провинции на империята. На Апенините, сред развалините на древен Помпей, се е запазило красиво изображение. Стенопис, чийто стил на рисуване от времето на император Веспасиан, 1 век след Христа. Пресичаме Европа, за да видим друга мозайка от групата Орфей, свирещ сред животни. Тя е представена в Берлин. Открита е в Милет и се датира от края на 2 век след Христа. Толкова много елински и римски изображения на тракиеца Орфей. Защо обаче самите траки не са изобразявали великия певец на древността? Защото траките са представили не своите митове, а са представили идеите от царската идеология. От друга страна обаче имаме един сервиз, който наричам сервиз на Аполон от Рогозенско съкровище, с 4 фиали, където имаме образа на Аполон и една кана, върху която е написано Котис Аполонос Пайс. Котис, великият цар на одрисите, който е син на Аполон. Значи самия Котис се представя в позицията на Орфей, за когото също древните извори съобщават, че той е син на бога Аполон. И други факти. Старогръцката метафорична образност не може да има еквивалент в тракийската устна култура. Затова в Тракия изображение на Орфей не се появява до времето на гръко-римския синкретизъм между 1 и 3 век, когато южно-дунавските земи стават римски провинции. Най-известното изображение на Орфей от този период е откритият през 1961 година релеф под слънчев часовник от Доросторум, днешният град Силистра. Между 2 колони с коринтски капители е представен Орфей.
седнал върху скала, свирещ на лира сред животни. За сега релефът от Доросторум е единственият у нас най-пълен и сравнително най-добре запазен иконографски образ на Орфей. На 200 км югозападно от Доросторум е открит друг подобен паметник. В глинена пещ на село Бутово, Великотърновско, е намерен керамичен кълъп с изображение на Орфей сред животни. Изработката му издава занаятчийска работа. Чрез него очевидно са тиражирани десетки оброчни плочки, предназначени за пазара. Факт, който говори за голямата популярност на Орфей. През 1975 г. при изкопни работи в центъра на Стара Загора, някога наричана Августа Траяна, бяха открити два мраморни фрагмента. Те са част от внушителна по размерите си скулптурна група на Орфей сред животни. Век по-рано в Августа Траяна е намерен още един паметник на Орфей. Надпис, издълбан върху подставка на статуя, който гласи: На добър час! Терес посвети на лечителя изящно изработена статуя на приятеля на Аполон Орфей, който омагьосваше с гласа си и със съзвучията изпод ръцете си зверове, дървета, влечуги и птици. За сега този надпис е единственият открит в българските земи писмен паметник, посветен на Орфей. Научихме, че Орфей е тракиец, най-великият певец на древността. Сега да потърсим отговор на въпроса кога е живял. Всъщност, в писмен вид, траките са споменати за пръв път в Илиада. Епосът, разказващ за най-драматичното събитие през 13 век преди Христа – войната за Троя. Заедно с тях е и царят им Резус, синът Еонеев. Сам аз му зърнах конете, грамадни и много красиви. Те са по-бели от сняг и препускат подобно на вятър. Злато и светло сребро му блести колесницата нова. Има и златни огромни доспехи за чудо и приказ. Не подобава на смъртни да носят такива доспехи, а съвършенно подхождат те на боговете безсмъртни. Омир не само споменава траките, но и не крие своето възхищение от техните коне, колесници и оръжия. На юг от Дарданелите и на 30 км от Чанак-Кале се намира обширна наносна равнина и самия хълм Хисарлък, където се е състояла Великата Троянска война. Тук на това място се е водила 10-годишната битка между ахеи и трояни. Тук героят Ахил спечелил своята слава, а Хектор загубил живота си. Това място се превърнало и в първата голяма историческа военна сцена, на която се представили тракийските племена. В древността Троянската война е ориентир на събитията в човешката памет. Ние също ще използваме този ориентир, за да определим времето, в което е живял Орфей. Защото и до днес стои въпросът кога е живял великият певец. За целта трябва да си припомним най-известния поход на древността – този на аргонавтите. Знае се, че Орфей е бил аргонавт до Колхида. Той е на борда на кораба Арго не толкова като певец, а като маг, извършващ обред в кулминационния момент на експедицията, когато Язон трябва да вземе златното руно, окачено на огромен дъб сред дивна градина и пазено от свиреп дракон.
Орфей спасява повторно аргонавтите, когато с музиката си заглушава песента на сирените, които примамват към морските дълбини героите от Колхида. Освен Орфей, участници в похода са Пелей, бащата на славния Ахил, Лаерт, бащата на хитрия Одисей, Телемон, бащата на големия Аякс и още много бащи на герои от Троянската война. И тук е отговорът на въпроса. Можем да твърдим, че Орфей е живял едно поколение преди Троянската война, т.е. през 14 век преди Христа. За този период настоява и надпис от град Парус, в който се изброяват легендарните събития, довели до учредяването на елевсинските мистерии. Датировката е посочена и в лексикона Суда, писан в 10 век след Христа. Говорейки за похода на аргонавтите, трябва да отбележим и факта, че именно той е повлиял върху най-ранното достигнало до нас изображение на Орфей от българските земи. През 5 век преди Христа върху Хидрия, избрана за гробен дар от царствен покойник, се появяват Орфей и Диоскурите, и то като участници в търсенето на златното руно. Хидрията е открита в земите край село Дуванлии, Пловдивско. Основна спирка на аргонавтите е остров Самотраки. Според текста на Аполоний Родоски, именно Орфей насочва героите към острова, за да се посветят в тамошните мистерии, което и определя неговото място в Хидрията от Пловдивско, до великата богиня майка в залата за посвещение. Всъщност, времето, в което е живял Орфей, е времето на микенската цивилизация, която процъфтява в южната част на Балканите между 16 и 12 век преди Христа. Микенските дворци-крепости, като центрове от градски вид, са израз на централизирана военно-бюрократична монархия. В микенските текстове недвусмислено се подчертава божествената природа на царя, а царството на боговете е уподобено на земното. След смъртта си, владетелят, балсамиран с златна маска на лицето, получава почестите, отдавани на божествата. Траките не просто са имали контакт с микенската култура, те са били част от нея. Участвали са в създаването й. Доказателство намираме в музея на град Кърджали. Тук са изложени повечето находки от археологическите експедиции в Татул и Перперикон. Това, което ни интересува, е част от златна маска, датирана от 15-13 век преди Христа, открита край село Татул. Запазеното парче е дълго около 4 см и изработено от тънка, висококаратна златна ламарина. Макар и малко по размер, то свидетелства, че траките са изработвали същите надгробни златни маски, каквито на времето прочутият Шлиман откри в царските гробници на Микена. Друго безспорно доказателство за съавторството на траките в микенската култура е откритият край град Плевен Вълчи трънски обреден сервиз. Вълчи трънският обреден сервиз се съхранява в Българския национален археологически институт с музей, разположен в центъра на София. Сервизът е изработен от чисто злато и е с тегло 12 кг и половина. Създаден е между 15 и 14 век преди Христа. Вълчитрънското съкровище е най-голямото съкровище от микенската епоха в света.
Но нека разгледаме и другите доказателства за участието на траките в изграждането на Микенския свят. Представяме шпула с линеарно писмо А. Тя е открита през 1996 година при разкопки на светилище край село Драма, Ямболско, от българо-немска археологическа експедиция. На северо-татък Балкана намираме нещо подобно. Ценната находка се съхранява във Врачанския археологически музей. Тази глинена плочка с писмени знаци от село Градешница, Врачанско, е част от нашата група доказателства, включваща както показаната вече шпула с линеар А от Ямболско, така и глинения печат от Караново, Новозагорско. Печатът е открит в могила край село Караново и със своите символи и знаци е сходен с печатите, открити при разкопките на остров Крит и Пелопонес. За самата могила край Караново може да се говори много, но най-важното е, че тази селищна могила е много по-стара от историческата Троя и предизвиква интереса на учените още преди век. Обитавана е хиляди години, като тук са живели над 240 поколения. Карановата могила е описана във всички учебници по археология в света. Но да се върнем отново към Троянската война, за да очертаем и края на критско-микенско-тракийската култура, за която говорихме толкова дълго. Траките са съюзници на Троя в битката им с ахеите по време на Троянската война. Тази война избухва заради контрола над търговските пътища през Дарданелите и Босфора за преразпределение на суровини и пазари. Който държи Троя, той контролира достъпа до богатите рудни залежи в Кавказ и вноса на жито от Тракия и Скития. Доказвайки, че тракиецът Орфей, просветител на Траки и Ахеи, е живял в епохата на микенско-тракийската култура, остава да потърсим отговора на въпроса къде и от кого се е учил в онова време. Говорейки за Троянската война, трябва да отбележим, че може би най-прочутата битка в древността не е войната за Троя, а тази между египтяни и хети за контрола на град Кадеш в Сирия. Годината, в която се е състояла войната за Кадеш, е близка до тази на Троянската война. И както векове по-късно слепият Омир с глас ще величае ахейците, така по стените на египетските храмове с релефи и цветове е преразказана битката между египтяни и хети. Тя е това, което е Троянската война за гърците. Любопитното е, че коалицията на хетите включва онези народи, които са неизвестни и от коалицията на троянците в Илиада. Египет. Музеят на Кайро. Така както битката за Троя е начало на летоброенето за много събития от европейския континент, така и битката за Кадеш е отправна точка в нашата хронология на египетска земя. 60 години преди войната между египтяни и сирийци, т.е. във времето на Орфей, царят еретик Ехнатон, чието скулптури виждате, въвежда култа към слънчевия диск. Счита се, че това е първият монотеистичен култ в човешката история. Изображенията на Ехнатон го представят под лъчите на слънчевия диск, рисувани като ръце, които обгръщат само царя и царицата и завършват със знака на живота. Сливането на царя със слънцето става обикновено след смъртта, поне така е описано в египетските източници. В религията на царя Ехнатон обаче, това като че ли се е случило при живе и царят е изпълнен със светлина и с живителната сила на слънцето, още докато е бил на земята. Това е в основата на неговото учение и не случайно това е първия египетски владетел, който оставил собствено учение и това знаем от източниците. Възможно ли е и тракиецът Орфей да се е учил в най-големите духовни центрове на Стария свят – египетските храмове? В средата на първото хилядолетие преди Христа
Въпреки загубата на доминиращата политическа власт, Египет остава извор на знанието за божественото и огнище на цивилизацията. Античните автори посещават Египет, възхищават се на хилядолетната традиция и се учат от нея, доколкото успяват. Хелиопол и Мемфис са еквивалент на Харвард и Оксфорд в модерния свят. Наред с многото други антични автори, Диодор също е бил в Египет. Именно той ни дава списък на известните личности, посетили храмовете край Нил от най-древни времена, като започва с името на Орфей. Почитан като един от мъдреците на света, за Орфей се е разказвало, че се е учил в Египет и е овладял изкуството на магическите ритмизирани слова. Това сведение виждаме и убеждението на древните, че вярата в Слънцето Бог, която към средата на второто хилядолетие преди Христа е водеща в Египет, пристигнала по нашите земи именно оттам. Получаването на знания в древния свят е било изключително труден процес. И до днес се носят легенди за това, как изправени пред сериозни изпитания, малцина успявали да стигнат до финала. Но каква е причината един човек да изостави близките си и познатия живот, за да се отправи в далечно пътуване с несигурен край, съпроводено от небивали изпитания? Отговорът може би се крие в една голяма, но неосъществена любов. Любовта на Орфей към Евридика била толкова силна, че той без страх слязал в подземното царство, за да я иска обратно от владетеля му, коравосърдечния Хадес. По пътя за отвъдното, Орфей успял да очарова с музиката си лодкаря Харон, който не превозвал през реката Стикс никой жив, а само душите на умрелите. След това, отново с лирата си, спечелил на своя страна триглавото страховито куче Цербер, пазител на входа на Тартара. Накрая трогнал самия бог на подземния свят. Хадес върнал Евридика с условието тя да го следва, докато излязат на горния свят, без Орфей да се обръща назад, за да я види. Орфей обаче не устоял на изкушението и само миг преди да я изведе от обиталището на мъртвите, поискал да провери дали идва и така я загубил. Завинаги. Повторната раздяла на двамата влюбени е повода Орфей да замине. Далеч от спомените си, далеч от Тракия. Посветените разказват, че именно излизайки от подземното царство, Орфей тръгнал към храмовете на древен Египет, за да усвои уроците по безсмъртие. Полученото знание по-късно предал на своите ученици. Древните автори свързват ранната тракийска религиозност с култа към Дионис. Името на Бога има тракийски съставки и означава син на небесния бог. И тъй като ранният мит разказва, че богът е роден в планинските дебри, култът към Дионис е разпространен най-вече сред траките планинци. Според Аристофан и Диодор, Дионис влиза в Елада от север, от тракийските планини. най-значимото писмено свидетелство за ранните тракийски вярвания ни предоставя не друг, а великият Еврипид в трагедията Вакханки. Разпуснаха коси върху плещите си. Пристегнаха небридите разхлабени
и пъстрите си кожи опасаха с змии. Те пък ближеха страните им. А новите родилки бяха с пълна гръд. Оставили децата си, те грабваха в ръце сърнета и невръстни хищници, вълчета, и ги с бяло мляко кърмеха. Една удари канарата с тирса си и мигом рукна чиста влага изворна, а друга блъсна жезела си наземи и бок на нея прати струи винени. В добата оречена те вдъхновено тирсове замахаха и дружно Диониса завикаха, синът на Зевса. Планината дивечът се разбесняха, всичко бе в движение. Безоръжни те нападнаха пасещите в моравата добичета. Ребра копита биваха запращани насам-натам. От късове увиснали поклоните елхови, кърви капеха. А дръзки преди миг, бодливи бикове се просваха. Те валяха безпомощни тела под хиляди ръце девически и кожите събличаха месата им в едничък миг. Това описание на Еврипид сочи ясно, че опиянените от вино тракийски жени, разкъсващи живата плът, са поклоннички на Дионис. Те се наричат Менади или още Басариди. Вакхическите таинства не са свързани с определено свещено пространство, а се провеждат свободно и без ограничение. По време на свещените оргии се разкъсват животни и се яде от суровото им месо, символ на Божията плът, на плътта на Дионис. В обредните действия се съдържа идеята, че щом участващият в ритуала е постигнал единение с Дионис, с божественото в този живот, то това ще се случи и в отвъдното. Най-величественият паметник на тракийския култ към Дионис е Перпирикон, прочутото в древността светилище на тракийските племена Сатри, чието жречески род били бесите. То е разположено в източните Родопи на 15 км североизточно от днешния град Кърджали, на хълм с височина 470 метра. Още при описанието на похода на Ксеркс срещу елините през 5 век преди Христа, Херодот споменава за прорицалището на Дионис. То се намирало на висок връх в планината. С прорицанията в светилището се занимавали бесите. Жрица давала предсказания точно както в Делфийския оракул. Няма нищо различно. Съгласно индоиранската традиция, царят умира и се ражда периодически, подобно на природата. За да се осъществи това, той трябва да се изкачи високо в планината. Там владетелят първожрец принася в жертва едро животно или човек, което символизира неговата собствена смърт. След това встъпва в символичен брак с богинята майка, опложда я и се възражда. Жестоки и кървави ритуали извършвали траките до идването на Орфей. Великият певец прави опит да ги промени и успява на много места. Векове след него успоредно съществуват старите вярвания и новите идеи. От сведението в закони на Платон можем да получим представа за това какво е включвало безкръвното орфическо жертвоприношение. Жертвите им за боговете били не животни,
а питки и плодове натопени в мед и други подобни чисти жертви, и се въздържали да ядат месо, понеже било неблагочестиво, и да отцапват Божиите олтари с кръв. Късните химни на Орфей допълват картината със сведението за изгаряне на семена и кадене с благовонни треви. Следвайки античните автори, бихме могли да обобщим, че орфическата религиозна реформа е целяла да направи преход от оргията към ритуал. От колективното свързване с Бога, извършвано в рамките на определени празници, към индивидуалното приемане, постигнато чрез очистителните практики. От френетичната музика на кимбали и тимпани към умиротворяващия звук на лирата. Орфей реформира и един от най-почитаните храмове на древността – Делфийския оракул. Древен култов център, той възниква някъде през 3-то хилядолетие преди Христа, когато тази територия е населявана от траки. В писмените извори у Херодот е запазено сведение, че светилището се е обслужвало от жреци тракиди. Вероятно това е омоним, останал от по-ранна епоха, който има връзка с живеещите там тракийски племена. А що се отнася до реформаторското дело и новаторството на Орфей, Диодор пише: Дионис предал Тракийското царство на Харопс, като награда за доброто, което му сторил, и го научил на тайните обреди в мистериите. Оягър, синът на Харопса, наследил както царството, така и предадените тайни обреди в мистериите. Тях посетне Орфей научил от баща си Оягър. Но Орфей, който надминал всички и по дарба, и по образование, променил много неща в мистериите. Затова и тайнствата, създадени от Диониса, се нарекли орфически. Орфей е много повече от талантлив певец на древността. Той е реформатор, жрец и учител. Павзаний го нарича Велик маг, а Демостен го определя като пророка на най-свещените ни мистерии. още през 6 век преди Христа Пиндър пише: И от Аполон, свирещия на лира, произлязал бащата на песните, многославният Орфей. Псевдоеврипид потвърждава, Орфей запали факлата на тайните мистерии. а римският географ Помпоний Мела допълва: Сборището на Менадите е учредено за първи път от Орфея. В разказа на Конон, силата, която има Орфей над живата и мъртвата природа, е равнозначна на властване над космоса. Става ясно, че древните елини, чието писмени свидетелства ползваме, под музика са разбирали не само умението да се свири на инструмент и да се пее сладкогласно, но и поезия, знание и мъдрост. Още доказателства, че Орфей е не просто музикант и певец, а и посветител в таинства, учител, жрец, са многобройните изображения върху гръцки вази. Отначало Орфей е изобразяван върху тях с типично тракийско облекло. Постепенно образът му е елинизиран. В тези сцени Орфей, седнал на скален връх, възпява и посвещава във вярата на Бога Слънце. Музиката му омайва и предава звученето на космическата енергия. Певецът, посвещаващ в таинства, е заобиколен от траки. Някои са голи, знак, че участват в религиозно таинство. Други са наметнати с зейри, символично предадени като подготвящи се за таинството. За да представим тези изображения, предприехме едно дълго пътуване. Германия. В музея на град Берлин се пази амфора от Гела. Сцената представя посвещението в неговата кулминация. Орфей е сред омаяни от музиката му въоръжени траки.
Той е в ролята на учител, предаващ тайното учение. Двама от тракийските спътници на Орфей, изобразени в гръб на певеца, са като че ли току-що преминали през посвещението. Другите двама са изобразени фронтално на свирещия Орфей. Единият е приведен пред него, предаден непосредствено в момента на тайнството, а другият е все още загърнат в зейрата си, очакващ своя ред. В търсене образа на Орфей стигаме до град Бари, Италия, където се съхранява друга амфора. Седящият Орфей заема центъра на изобразителното пространство и свири на голяма лира. Като типичен тракиец, изправеният войн води нарисуван в бяло кон. Мъжът срещу Орфей разпръсква тамян. Той е гол, с изключение на наметка върху раменете. Свенец върху дългата къдрава коса, което насочва към заключението, че е представен като посветен в таинство. Връщаме се на север към Швейцария, в Базел, където ще разгледаме глинен съд със сцена, сходна на тази от Бари. Орфей, облечен в ориенталско облекло, е седнал на столче в обкръжението на двама мъже. Този зад героя е в тракийско облекло. Младежът срещу Орфей е гол и запалва тамян. Взаимоотношенията учител-ученик за първи път са документирани в Древен Египет още в 3-то хилядолетие преди Христа. Тази идея за ученичеството и посвещението е вплетена трайно в представите за повечето древногръцки мъдреци и философи, включително и в образа на Орфей. Получил необходимите знания в Египет, придобил мъдрост и просветление, посветеният се завръща в родните си места, за да приобщи към наученото избраните от своята общност. Самата идея за индивидуалното посвещаване в тайните предполага освобождаване на душата от цикличността на преражданията и определя орфизма като религия на индивидуалната вяра и личния избор. Дойде времето да зададем един от най-важните въпроси. Защо е бил убит великият певец? Какви са причините за смъртта на всеобщия любимец? Религиозни, политически или... През първи век преди Христа Овидий в своите метаморфози описва последните минути на Орфей така. От тях една, като вее косите си в лекия въздух, ей го извиква, ей кой ни презира, и Тирса запраща правопозвучния лик на сина Аполонов, певеца. А лалистатия жезъл не рана отвори, а белек. Вместо с оръжие втора си с камък послужва, но той е още в летежа надвит от съзвучните песен и лира и сякаш моли за прошка за толкова бясната дързост. Ляга му той пред краката. Всичките удари би песента окрутила,
но страшен вик в едно свитите цеви на берекентийските флейти, ек от тимпани и плясък бахически, възгласни вопли струнния звън заглушиха. Скалите най-после тогава поаленяха от кръвта на певеца и стихна гласът му. Внасяйки доза клюка в историята, през 5 век след Христа, Йоан Стобей, родом от земите на днешна Македония, съставил сборник за поучение на сина си. Можем само да гадаем за притесненията, налегнали автора относно наследника му, но ето какво пише той. Синът на Оягър, тракиецът Орфей, се влюби от все сърце в Калаис, сина на Борей. И винаги, щом зърнеше цветущия Калаис, в душата му бликваха грижи, които му пропъждаха съня и го изтощаваха. Но злите бистонски жени веднъж го наобиколиха и го убиха с добре наточени остри ножове, понеже той пръв научил тракийците на мъжка любов и отхвърлял любовта на жените. Освен приведените писмени доказателства за трагичния край на Орфей, откриваме и много визуални свидетелства на жестоката му смърт. Орфей е разкъсан така, както е убит от титаните, почитания от него орфически бог Дионис Загрей. Тоест, учителят преживява до край страданието на своя собствен бог. Късият меч, с който е отрязана главата на Орфей, най-често се използва при жертвоприношение. Базел, Швейцария. Върху глинен съд от 5 век преди Христа е представена следната картина. Орфей е паднал на земята с лира в дясната ръка, вдигната зад главата. Той е гол, загърнат в пурпурна мантия. Пурпурен е и цветът на стичащата се кръв. В бедрото на героя е забит шиш. 4 тракийки нападат певеца, въоръжени с камъни, шишове и чукалки, а тази, която се е надвесила на Орфей, всеки момент ще отреже главата му с къс меч. В същия музей се съхранява и амфора със следната изрисувана сцена. Тракийка промушва Орфей с дълго копие. От раната на гърдите му тече кръв. С дясната си ръка той високо държи своята лира, сякаш за да се защити с нея. Мюнхен, Германия. Върху амфора се вижда жена, въоръжена с меч. Тя напада Орфей, който е обърнат с лице към нея. С дясната си ръка той размахва лира. Жената ясно е означена като тракийка, тъй като ръцете й са татуирани. Можем да обобщим. Орфей е изобразен като млад, безбрат мъж с финни черти. Позата му наподобява тази на жертвено животно. Орфей ще бъде разчленен по подобие на неговия бог. Краен реализъм характеризира повечето вази, в които се вижда кръвта, стичаща се по гърдите на певеца. Чрез позата на женските тела е показано и вакхическото безумие, обзело тракийските жени. Боговете обаче се разгневили на вакханките и им изпратили суша и мор. За да възвърнат благоволението на боговете, те почнали да търсят частите на Орфей, но намерили само главата му, която продължавала да пее, плувайки в една река. Вакханките я взели и я погребали, като над нея издигнали голяма могила. Друга разпространена версия за това къде и как е погребано тялото и главата на Орфей сочи, че разкъсаните части на тялото са хвърлени във водите на Хеброс. Главата е носена от реката чак до морето и след това вълните я спрели на остров Лесбос. Доказателство за това
Жителите на Лесбос виждали във факта, че при тях се появили многоречивите мъже и поети, както и легендарната Сафо. На остров Лесбос главата била поставена в скална вдлъбнатина, където е съществувал оракул още от епохата на Троянската война. Върху глинен съд, създаден през 5 век преди Христа, на централно място е изобразена пророкуващата глава на Орфей, поместена в скална ниша. Над нея танцува мъж с лента, който наподобява бакхически персонаж. Той е обкръжен от жени, които носят музикални инструменти, вероятно музи. Тарент, Италия. Темата за светилището на Орфей е доразвита върху един друг глинен съд. Атински художник в началото на 4 век е изрисувал сцената с убийството на Орфей от тракийки, въоръжени с шишове и колове. Интересното тук е, че Орфей е изобразен върху каменна сграда, която много напомня светилище – Хероон. Място, в което се е почитал загинал герой, превърнал се в полубог. Последните две композиции подсказват, че след смъртта си Орфей е обожествен, а гробът му се е превърнал в свещено място. Постепенно той станал светилище, където Орфей бил почитан като бог. Светилището край село Татул. То бе проучвано преди 35 години от професор Иван Венедиков. Неговият краен извод бе, че в гроба върху пресечената пирамида е бил погребан виден тракийски цар, а с вековете наоколо се оформило посветено на него светилище. Видният учен не изключи възможността това да е представлявал символичен или реален гроб на Орфей. Всъщност вие виждате, става дума за една скала, която е оформена от всички страни. Върху нея е гробницата, озадачаващата гробница. Интересно е, че между горната и долната има връзка, т.е. някаква течност се е преливала отгоре надолу. Наоколо са изработени и други неща, някои от които не може да ги тълкуваме. Ето ниша за слагането на дарловете, различни стъпала, които са водили към горната част. В далечината се вижда така нареченият свещен кладенец. Нещо изумително, издялана почти 3-метрова яма в скалата, за която предполагаме, че са били депонирани даровете, след като са били слагани върху тези огнища, за които ви говорих. Нашите разкопки показаха, че това е било светилище, в което са идвали не само траки от околността, но са идвали хора от Мала Азия, от Егейските острови, дори от остров Крит. Тоест, още във второ хилядолетие преди новата ера, светилището при Татул е било посветено на някакъв герой, който е бил известен в целия тогавашен цивилизован свят. А такъв герой е Орфей. Може би смъртта на Орфей е само ритуалност, акт, който наподобява смъртта на орфическия бог Дионис Загрей. А може би жриците на доминиращия тогава Дионисов култ са премахнали еретика, повел след себе си множеството. Възможно е убийството да е наказание за това, че Орфей посвещавал в учението не само своите съплеменници, траките, а и съседите им, ахеи. Каквито и да са причините обаче за смъртта на Орфей, тя вълнува човечеството повече от 3000 години и ще остане една от най-големите загадки в човешката история. Убийството на Орфей не убива неговите думи и вяра, предадени на учениците му. Столетия наред знанието се предава от уста на уста, сред избрани. Знание е достигнало до нас под името орфизъм. Първоизточникът на нещата, Хронос, или времето, произвел в ефира едно световно яйце. То се разпукало на две и от черупките му се образували небето и земята. От сърцевината му пък се появил първият бог, двуполовия Фанес, излъчващ светлина. Фанес бил глътнат от Кроносовия син Зевс, който така се домогнал до пълната власт над света. Зевс имал прекрасен наследник – Дионис Загрей, когато титаните подмамили с едно огледало и докато той се оглеждал, го разкъсали и изяли.
Това бил първичният грях, заради който Зевс ги поразил с мълнията си. От пепелта на титаните се родили хората, които наследили две същности – божествената частица от първия Дионис и земната част от греховните титани. Вследствие на всичко това, душата на човека е божествена и безсмъртна, но тя е заключена в тъмницата на тялото. След смъртта на тялото, тя се преражда в друго живо същество и за да се прекрати това странстване на душата от тяло в тяло, е нужно хармонично земно съществуване, просветление, аскетизъм, да не се убиват животни и да не се яде месото им. Колкото до Дионис, Зевс се здобил с нов Дионис, който бил наречен Лизей, т.е. освобождаващ от грижи. Определено съществува разлика между първородния Дионис Загрей и Дионис, освобождаващ от грижи. Вторият гърците превърнали от древнотракийски бог в бог на виното и веселието. Предполага се, че по времето на орфическото таинство е представена историята на детето цар Дионис Загрей. Част от посвещаващите са представили титаните, които, за да измамят пазачите на малкия Дионис, намазвали лицата си с гипс. Други от посвещаващите участвали в изобразяването на самият отвъден живот, страданията на провинилите си души, които според Платон лежат в кълта или носят вода в сито, както и блаженството на праведните. В ритуала са използвали и свещени предмети – огледало и кълбо, играчките, с които титаните подмамили малкия Дионис Загрей, за да го убият. Виждайки своето отражение, детето цар тръгва да го следва с любопитство, а когато се отдалечават достатъчно от трона, те го нападат и разкъсват. Видяното в ритуала обяснява защо огледалото е основен орфически символ. От култов предмет, съпътстващ танца на вакханките, то се превръща в предмет, показван на вярващите орфици при посвещение и поставен в гробовете им, за да ги приобщи към мистериите на отвъдното. Митът с разкъсването на детето цар намира отражение в едно от преданията за Орфей. Когато Дионис, но не Загрей, а древнотракийския му съименник, преминавал със своята свита през Тракия, Орфей го пренебрегнал, проповядвайки други таинства, и то само на мъжете, като всяка утрин изкачвал планината, за да поздрави слънцето, което смятал за най-великия бог. Затова Дионис настроил срещу него тракийските жени. Веднъж, когато мъжете им оставили оръжията си пред вратата на залата, в която Орфей им преподавал тайните знания и свещенодейства, те ги грабнали и напити с вино, обладани от вакхически дух, убили де когото сварят. А сами Орфей разкъсали на 7 части – глава, крайници, торс и фалус, и разхвърлили неговите части навсякъде. Последователите на Орфей, орфиците, по примера на своя учител и патрон, са били разчленявани след смъртта си и погребани на няколко места. Така е било постъпено и с тялото на тракийския цар Сев III, който управлявал Одрийското царство в края на 4 и първите няколко години на 3 век преди Христа. Сев III изградил столицата си Севтополис недалеч от днешния Казанлък, сега на дъното на язовир Копринка. Царят е погребан в величествен каменен храм в могила Голяма косматка при град Шипка. Отново през 2004 година и отново край Шипка, експедицията на доктор Китов се натъква на още един орфически ритуал. Той е извършен през втората половина на 5 век преди Христа, т.е. век по-рано от първия. Откритието е в могила Светица. В същия гроб
маската била поставена на мястото, на което трябвало да бъде черепът, т.е. замествала го като пропуск за отвъд, тъй като самите гробове за орфиците са били врати към другия свят. От друга страна, златната маска означава и още нещо. Египетските заклинания ни казват, че слънцето трябва да озари тялото на мъртвеца, за да може той отново да прогледне и да придобие способността на живите. Поставяйки златната маска върху лицето, всъщност жрецът излива слънчевата светлина върху него и отваря очите му. Тялото на мъртвия се превръща в божествено тяло и той достига безсмъртието, сливайки се със слънцето. Златото като божествен материал се използва и при изработката на орфическите златни таблички, които са тясно свързани с практиките в египетските погребални ритуали и са открити в широк средиземноморски кръг от Южна Италия до Крит и Северна Гърция. Формално табличките представляват малки по размер златни листчета, изработени от тънко фолио, изписани с дребен шрифт и поставени в гробовете на вярващите орфици. Повечето са открити прегънати, за да бъдат носени като амулети. Прегъването е действие с ритуален характер и цели да скрие записаното от очите на непосветените. Табличките са били навивани и за да бъдат поставени в устата, като по този начин най-вероятно слагали точните думи в устата на мъртвия. Освен текстовете от златните таблички, допълнителна илюстрация на орфическите представи за отвъдното ни дава вазописта. Голяма част от елинските изображения говорят не толкова за Орфей певеца, колкото ни пренасят в подземното царство, крайна цел на човешкото съществуване, според общата орфическа концепция за света. В този контекст тракиецът се явява като спасител на душите, т.е. той отвежда посветените в неговата вяра и обредност към царството на Хадес. В някои експонати в ръцете на участници в сцената са изрисувани свитъци, а на гърдите на други са окачени пластини. В Южна Италия съществува връзка между сцените върху вазите и текстовете на златните таблички. Германия, Мюнхен. На изрисувания глинен съд, кратер, изложен в местния музей, непосредствено до Орфей, е изобразена група от гол мист, който държи над главата си венец. До него са жена и дете, най-вероятно посветени орфици. Това предположение може да бъде подкрепено от факта, че на гърдите си детето носи веришка с амулет, както вероятно са се носили златните орфически таблички. Отдясно на основната сцена е изобразен владетел и беловлас старец със знаковата за посветителните сцени пастирска тояга. В горната полоса е изобразен Хелиос, а в долната са представени Хермес, гледащ към Херакъл, който води триглавото куче Цербер. Швейцария. Музеят на Базел. В средата на представената амфора има две юнийски колони. Във вътрешността на така изобразената сграда седящ мъж. В лявата си ръка мъжът държи малък свитък, очевидно папирус. Отляво влиза Орфей и отива към седящия. Тук имаме един последовател на орфизма. Изображението върху тази ваза ясно ни показва връзката между Орфей и умрелия мъж, държащ свитък. От Базел поемаме към село Дервени, което се намира в Северна Гърция, на 20 км северозападно от Солун. Причината за този преход е, че освен табличките с напътстващи текстове за отвъдното и златните маски от лицата на мъртвите, за които вече говорихме, съществува още една практика, изключително характерна за Древен Египет и приложена в орфизма – папируси. Като нарисуваният върху амфората от Базел.
Папирусите се погребват с мъртвеца и носят ритуален или химничен характер, какъвто именно е случаят с дервенския папирус. Открит в гробница, папирусът е една от най-значимите археологически находки на миналия век. Датиран е между 340 и 320 година преди Христа и е най-старият познат ни елински папирус и първият, който е открит в самата Гърция. Като цяло съдържателната част на папируса представлява текст в проза, съдържащ цитати предимно от Орфей и коментар на орфически стихове. Но както при писмените послания от златните пластини, така и тук, при папирусите, текстовете са тайни. Те съставляват своеобразен символ верою, недостъпен и охраняван от непосветените. Нещо повече. В днешните български земи върху различни предмети се откриват надписи, които не могат да бъдат разчетени. Такъв, например, е случаят с плочката на златния пръстен от Езерово. Тайните орфически текстове и практики са поредния аналог с египетските ритуали и вярвания. В Книга на мъртвите се твърди изрично, че е строго пазена тайна, която не трябва да се споделя с никого, дори и с най-близките. Трябва да се изучава и в този живот, а не единствено ритуален елемент и част от погребалната практика. В Египет мъртвият се изправя на съд пред Озирис, където душата му е измервана срещу принципа Маат. Маат е космическата хармония и естествения природен ред на съществуване. Преодолявайки този съд, мъртвият се движи в отвъдното. Египтяните обаче не мислят пътешествието на душата като смяна на едно тяло с друго и движение в хилядолетен цикъл, а по-скоро като способност на душата сама да изработва свое тяло или форма. И тук настъпват съществените различия между ученията на Древен Египет и орфизма. У египтяните не съществува стройна теория за преселението на душите. Популярно и същевременно систематизирано, учението за преселението на душите става благодарение на орфизма и в частност на философите Питагор, Емпедокъл и Платон. Разбира се, написаното от тях не съдържа нищо ново, а възможният му източник е трудно да бъде възстановен. При всички положения идеята ни идва от Египет, а от земите на Иран и Индия. От хилядолетия насам, народите, населяващи бреговете на Инд и Ганг, вярват, че всяка душа е божествена и може да постигне същинската си цел – сливане с божественото, чрез пречистване и дисциплина. И днес, всеки ден, милиони индуси посрещат и изпращат слънцето. Правят го така, както са го правили дедите им преди повече от 4000 години. Вярата на тези деца е сходна с вярата на предците им, че човек притежава вечна душа, която се преражда милиони пъти в различни форми, според моралния закон, наречен карма. Кармата сама по себе си не е възнаграждение, нито наказание, а е закон, също така безличен и неотменен, като закона за гравитацията. Възможно е обаче освобождение от веригата на преражданията чрез познание, действие и преклонение пред Бога. Познато, нали? Казаното по-рано за орфизма кореспондира изключително силно с казаното тук за вярата на Индия. Заключенията показват също, че орфизмът е вяра, формирала се в средата на второто хилядолетие преди Христа на базата на древни източни, египетски и средиземноморски вярвания. Устоява до 4 век след Христа, когато е началото на християнската епоха. Малцина знаят, че освен с хилядолетния спомен за музиката, която създавал, Орфей е достигнал до нас втъкан в може би най-популярния образ на всички времена – образът на Христос.
Италия, Рим. Тук, в две от катакомбите, намерихме образа на тракийския посветител. Именно заради чудесата на Орфеевите думи, песни и музика, християнските майстори заимстват за Христовата иконография древните образи на Орфей. От незапомнени времена, певецът е главно действащо лице в сцената на омагьосващия природата и следователно на притежаващия свръхестествена сила. В чисто християнски план Орфей е образен еквивалент на силата на Божественото Слово, на Божествената истина, която води до спасение и вечен живот. Орфей застава пред новата вяра, християнството, за да й даде частица от енергията на божественото познание за смъртта и новото раждане. В търсенето на Орфей ще спрем тук. За нас той е вече не просто великият певец на древността. Орфей е учителят, учител на човешката душа, независимо от това дали тя е обитавала тялото на тракиец или тялото на ахеец. Орфей избирал малцина, на които с думи да предаде своето знание, но чрез песните си въздигал всички. Нещо повече. Музиката му вибрирала в душите на животните, в дърветата и в скалите. Защото като истински велико посветен, Орфей дошъл в този свят, за да се погрижи не само за нас, хората, но и за всички създания, подготвяйки душите ни за голямото им пътуване. Пътуване към безсмъртието.